Нали знаеш тези дни, в които просто всичко върви накриво. Буквално. С напредването на деня, положението става все по-зле. Болки в кръста, в коленете. Затова вземете Fitit. Идеалното решение за вашите стъпала. Стелките Fitit са напълно персонализирани, за да паснат отлично на крака ти и да можеш да ги приспособиш както и колкото пъти поискаш, за да ти предоставят комфорта и подкрепата, от които имаш нужда за всеки вид активност. Слагат се в обувките ти без усилия и са при теб със скоростта на светлината, защото ние искаме да се движите свободно.